Уважаеми зрители на B1B Action TV, темата днес е отново бойни спортове. В поредното издание на Спортна седмица наш гост, символично би казал, тъй като сме в спортната зала тук в Морската ни столица, е Светозар Савов, Зарко, както го знаят повечето любителите на бойните спортове, който се подготвя много здраво, бих казал, в финалната част на своята финална подготовка за предстоящата четвърто, бих казал, издание на Русе Fight Night, ако не бъркам. Така, много ми е приятно, че си наш гост, макар че ние сме по-скоро гости в залата. Какво да очакваме от това четвърто издание и как реши отново тук във Варна се подготвяш? Предполагам, има доста причини. Може да очаквате едни равностойни битки, както всяка година. Това е едно традиционно събитие за Русе, вече го направихме така всяка година. Подготвям се тук, защото тук има добри бойци. Също така помагам на Никола Дипчиков, добре познат на ММА общността. Той има скоро матч и сме тук, за да му помогнем за този предстоящ матч. За Русе все още не се знае дали ще участвам, понеже има вероятност да участвам в друга верига, с която имам договор. И така. Ще загадли ме за веригата, тя е една от най-големите, бих казал. Да, още на лято бях подписал договор с Ахмат. Това са едни от най-добрите бойци, участват в тая верига. Тя е добре позната също. И след обединението става още по-силно? Да, може би заради това обединение малко се забави моето участие. Подписал съм преди доста време, до ден днешен нямам дата, но сега има някакъв напредък и очаквам тук до няколко дни да подпиша договора за следващия матч и може би това за сега ме спира да се търся противник за галата в Русе, която ще организираме на 6 април. Да кажем, че това бих казал един много престижен попис, тъй като там освен Дипчиков и Георги Валентинов, ти си третия българин, което си е признание все пак. Да, определено. Това наистина е една от най-добрите организации в света. Руска организация, по-скоро чеченска, нали, е Ахмат, АЦБ е руска. Сега при обединението и вече, нали, мисля, че ще има... Абревиатура Асия. Да, ACA. Мисля, че още по-добри бойци ще има, защото в момента се обединяват и от едната и от другата и ще бъде още по-трудно, но пък за сметка на това ще бъде по-интересно за зрителите. Като че ли така прави впечатление, че ти повечето твои срещи, да не кажа почти всички, са на международна сцена. Порядко те виждаме тук в България и срещу наши бойци. Защо така се е получава или просто така се стекли обстоятелства или ти си решил? Мисля, че човек, ако иска да се развива и ако играе в България, трябва да играе до един момент, в който той остана на едно и също ниво. След това, ако иска да се развива повече, трябва да излезе навън, да направи крачка, било то срещу по-силни, срещу по-добри бойци. Но по този начин можем да сверим часовника, както се казва, на световната сцена, не само в България. И така, това е причината да участвам повече в чужбина. Така, като че ли тази организация, в която WFC, доколкото ако не се лъжа, така коректно се отнася с теб, ти също си коректен към тях. На какво се дължат успехите там? В днешно време е много трудно човек намира коректност от другата страна. Няма да влизам в подробности за организации, било то и за бойци, организатори. Наистина до сега тези хора са били достатъчно коректни с мен, затова толкова време участвам при тях, затова и те поддържат отношения все още с мен и участвам там. Една много хубава организация, не е на ниво както Ахмат или ACB. Но пък е стабилна, да, и има също добри бойци. Може би тая коректност до момента ни държи все още аз да участвам там и те да ме канят при тях. При известно време имаше контузия, така близо година беше извън спортните среди. Трудно ли ти беше? Нормално, както на всеки спортист състезател, това са неизбежни неща и част от играта е. Нормално е да има такива неща. Радвам се, че се възстанових, сега се чувствам достатъчно добре. Дай Боже да няма контузии за напред и само хубави мачове да правим и това е. Завърна се с гръм и трясък, с победа. Няма как да не си доволен. Да, нормално. Всеки след победа е доволен. По този начин си оправдава своите лишения, своят труд, който е полагал за този матч и се чувстваш удовлетворен от всичко това. Пак да се върнем на смесените бойни изкуства. Кой от спортовете като че ли най-добра основа? Борбата ли е така в основата на успех? Може би, нали, не само това е... Да, не само причината, не е само, че съм тренирал аз борба, но определено това е според мен най-добрата основа за навлизане в ММА. Борбата наистина дава много на човек. Не говорим само за сила или за качества някакви, просто много често, нали, се опира до борбата и когато стигнем до борба в ММА, тогава
както се казва, бокса се обезврежда, кикбокса също, когато паднем на земя. Може би това е основното нещо, но борбата дава една много хубава основа за ММА. За да си побеждаваш, нали, да вървиш напред, трябва да си добър и в стойка, предполагам. Определено. Нали, борбата е ясна. В момента наблягам много на стойка. Предпочитам да играя повече горе. Все пак тогава стават по-атрактивни матчове. И не може да си добър само на едното място. Трябва да наблягаш винаги на по-слабата си част. А вече в хода на боя няма как да знаеш как ще се развие матча. Вече тогава, когато си добър и горе и долу, нямаш притеснение и избираш наистина място, където се чувстваш по-добре, според противника. Така, напоследък много се говори за агресията сред младите хора. Ти какво би ги посъветвал? Предполагам, нормално е да се излее тази агресия в залата, а не на улицата. Да, няма да измисля топлата вода и да кажа нещо, което не са чували, но определено има ефекти и съм сигурен, че ще им подейства по-добре. Нека да посещават по-редовно такива тренировки, не само такива, просто да спортуват нещо, за да не мислят глупости, за да има къде да изливат своята енергия и като се прибират вечер, както се казва, да са уморени и да не мислят за глупости и да си лягат по леглата. А на какво даваш така бума на бойните спортове, който продължава много години и продължава? И атрактивен спорт, зрелище има, харесват го хората, единоборство, нали, изправят се един срещу друг, не е отборен спорт и може би още в нали, едно време, когато битките там на Колизеум и на такива, винаги е било атракция. Това може би и това е фактор, не знам. Може би малцина знае, че ти така си вадил 4 пъти кръста на богоявление в Русе и 1 път в родната Златарица, което малко ме очуди. Верни ли са точките, толкова 5 ли са? Ами да, 5 са, само че са 5 в Русе и веднъж в Златарица, да. Кой ти е най-ценният от тези кръстове, който си хванал? Може би първия в Златарица, защото тогава ми тръгна. Тогава за първи път го хванах и така тая традиция си я спазвам всяка година, не пропускам, без значение, че не съм го хващал всяка година. Там е много на късмет и много хора си мислят, нали, че някой път като не успееш, ама ти сега, нали, що така. Това си е чист късмет, скачаш, за мен традицията е важна да се спази, да съм жив и здрав, да се намокра в ледените води и това е. Българска традиция, която трябва да се спазва определено. А как се запали като малък по бойните спортове? Кое стана причината? Вследствие, като завърших спортното училище, завърших в Русе спортно училище, нали, с профил борба. Няма как да се откъснеш толкова бързо от такъв вид спорт, нали. И лека по лека почнах с граплинг и оттам се запалих. Мои приятели, които участваха на ММА, е така като на шега, както при повечето от нас, реших да се пусна 1, 2, 3 матчи и така до днес. Така, вече си, така би казал, в най-силните си години. Мислиш ли обаче какво ще се случи с теб след спортната кариера, вече за евентуално треньорска или някаква друга специалност, която така се занимаваш с нея, да открия малко и за нея? Хора, които ме познават, знаят, че не обичам да си правя планове и за живота съм така. Много е лесно да си кажеш, да, аз след тези колко години ще правя и си. Няма как да знаеш, просто следвам в момента целите си. Това, което искам да правя, го правя. В момента тренирам, също водя тренировки в Русия с Пламен Пенчев. Той също е така добре познат от русенските момчета. В организацията на четвърто. Да, той също е в организацията на Russia Fight Night 4. И с него водим тренировки. Имаме така една доста стабилна и хубава група от хубави и здрави момчета. И така, занимавам се с други неща. Кинезитерапия. Кинезитерапията в момента е малко заден план. Да, едно заведение отворихме с мой приятел. Нормални неща, които трябва да вършат. Не може само с едно нещо да се занимаваме. Така, но в момента съм се фокусирал на спорта. Имам все още какво да дам и да направя хубави мачове. Така, смяташ ли за по-олегнал вече на тази възраст? Определено. Времето и живота някак си кара човек да бъде по-олегнал и как да кажа, да знае къде се намира в момента, да е по-осъзнат, да премисля действията. Да се учи от грешки. Именно, да се учи от грешките си. Всеки прави грешки, особено когато сме малки и не сме преживяли много неща. Както се казва, мислим, че всичко, което хвърли, че се яде, само че по някое време разбираш, че не е така. И така, времето и живота са най-хубавите учители. Да, като по-млад, да те върна към тези години, така попадаше по-често в жълтите наши списания. Забравено ли е вече това и... Както сега, така и тогава съм се опитвал да не попадам там, но по една или друга причина съм попадал, нали, за добро или за лошо. Това е част от живота, никой не си избира тези неща. В България лошото е, че вместо
се съсредоточават върху спортно-техническата част, гледат повече лични неща. Да, вместо да се съсредоточават върху нещо, което е наистина значимо за хората, нали, клюката, жълтото, за съжаление, е по-интересно. Няма как да се спре това нещо и съм се премирил до някъде, но определено избягвам да съм в тези сфери, да съм в този център. Има ли човек до себе си, Зарко, така, колкото и да е личен въпрос, ако искаш сподели, ако искаш не, на когато искаш да благодариш, който ти помага в момента и те подкрепя? Искам да благодаря на родителите ми и на семейството. И на хората, които са до мен, моите приятели, те знаят кои са до мен. Искам да се впускам подробности за личния си живот, за приятелка и така нататък. Важното е да има подкрепа човек, без значение. Нали, най-близките трябва да е. Това е. И така за финал едно пожелание, както пак да кажеш в личен и професионален план, какво си пожелаваш за предстоящо? Да не кажем за бъдеще, за настоящо. Да бъда жив и здрав. И хората около мен, това е най-важно, защото ако имаме контузии или, не дай си Боже, ако не сме здрави, нищо друго няма значение. Така че, когато човек е здрав и достатъчно упорит, той постига своите цели и това. Аз ти пожелавам първа победа в новата организация Ахмат и да ни накараш да се чувстваме горди, че сме българи. Благодаря. Това беше и всичко, уважаеми зрители, в поредното издание на Спортна седмица. От мен и целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.